Съжалявам, че ще трябва да ви го кажа, скъпи приятели, но дните на Земята са преброени. Всички смятаме Вселената за едно спокойно и тихо пространство, в което цари ред и хармония. Точно обратното. Това е едно супер нагостоприемно място с температура от минус 270 градуса, кръстосвано от какви ли не смъртоносни лъчи и опасности, дебнещи от всякъде. Аз съм Слави и днес ще ви разкажа за топ 10 космически явления, които могат да ни приключат за секунди. Хей, само да кажа, че новата ми книга 50 невероятни места в България е вече налична по книжарниците, както и онлайн. Поръчайте от линкчето долу в описанието. Благодаря на всеки един от вас, който се я вземе и ме подкрепи. Хайде обаче да започваме с видеото. Номер 10. Движение на мегакомета. Представете си комета като Халеевата, само че 10 или пък 100 пъти по-голяма. През юни 2021 година в Forbes се появи заглавие «Откриха мегакомета. Мистериозно ледено чудовище». Звучи си страховито. С ширина от 137 км и маса от 500 трилиона тона, това си е направо една малка планета, която беше засечена преди около година край Уран. Името ѝ е Бернардинели Бернштайн и се движи с умопомрачителните 32 000 км в час. Сигурно сами се сещате какво би причинило едно такова тяло, минавайки покрай Земята. Учени изчислили, че посещава Слънчевата система веднъж на 600 000 години и ще приближи максимално до нашата планета през 2031 година. Спокойно, далеч сме от опасност, няма да ни удари и няма да ни приближи до толкова, че да ни притесни. Подобни обекти обаче са наистина опасни за живота на Земята и най-лошото е, че вероятно има стотици от тях, които през няколко хиляди години идват на гости на Слънчевата ни система. В зависимост от това колко близо минат до нас, мегакометите могат да изпарят атмосферата ни, да предизвикат планетарни катаклизми или най-малкото нова ледена епоха. Дори има вероятност, докато гледате това видео, някой от тях да се е насочила към нас. Номер 9. Гама експлозии. Както винаги, едно от най-опасните неща за живота на Земята е невидимо за човешкото око. И в космическата тематика на днешната класация, това са гама експлозиите. Енергийната експлозивност на гама лъчите ги нарежда като най-силните електромагнитни събития, регистрирани някога във Вселената след големия взрив. Сега си представете мощта на милиарди звезди от хиляди галактики около нас в един насочен лъч. Едва ли бихте искали да сте на пътя му? Какво обаче са гама лъчите? Това е насочена електромагнитна вълна, носеща огромна енергия. С една дума, радиация, която може да ни изпепели на атомно ниво. Гама експлозиите могат да са причинени от супернова, както и от сливането на неутронни звезди. Те могат да продължат едва за части от секундата или пък до цяла минута, но са толкова силни, че енергията, която отделят само за една секунда, се равнява на енергията, която нашето Слънце отделя през целия си жизнен цикъл, който е около 10 милиарда години. Черната дупка, която се образува при гама експлозията, насочва две фонии от високоенергийни частици в противоположни посоки, точно като космически лазер. Ние засичаме подобни гама експлозии почти всеки ден, но за щастие минават доста далеч от нас. Ако една такава обаче се случи на няколко светлинни години от Земята и планетата ни има нещастието да е на пътя на лъча, то това ще изпепели повърхността за части от секундата. Дори няма да усетим как изчезваме. Както си стоим в офиса на бюрото, пух, и ни няма. Това ще се случи поне за частта на планетата, която е облъчена. Предполага се, че именно гама изригване е било отговорно за катастрофалното масово измиране преди около 455 милиона години. Ако искате постоянно да научавате такива интересни факти, то абонирайте се за канала и чукнете една камбанка, за да получавате известие, когато кача нещо ново. Благодаря ви!
Номер 8. Неочакван сблъсък с огромен астероид. В историята си Земята е имала десетки апокалиптични сблъсъци с астероиди, като последният такъв преди 66 милиона години е заличил динозаврите, както и 90% от живота на планетата. Астрономите не се питат дали изобщо ще има следващ подобен сблъсък, а се питат кога ще дойде той. Въпрос на време е. Изчислено е, че 85% от обектите около Земята са с достатъчно големи размери, за да ни приключат. Европейската космическа агенция разкрива, че в Млечния път има 10 пъти повече астероиди, отколкото астрономите изобщо предполагат. В зависимост от големината, скоростта и материалът, от който е направен астероида, последиците за нас може да са различни. От локално обезлюдяване на голям район през промяна на климата до тотално унищожение на земната кора и абсолютна смърт на всякакъв живот. Наскоро обаче от НАСА обявиха първото успешно отклоняване на астероид в историята. Трябва ли това да ни дава спокойствие и ще могат ли да се справят с нещо така по-голямо? Надявам се никога да не се налага да разберем. Номер 7. Космически вирус. Запознайте се с Periculus fumigatus, плесента, която просто отказва да умре дори при екстремни температури, радиация и химикали. Този микроорганизъм си живее и процъфтява на Международната космическа станция и се адаптира доста бързо. Астронавтите вече трябва да следват протоколи, за да не попадне в телата им, защото е неприятно и дори опасно. Аспериголуса обаче повдига един друг въпрос. Какво се случва, ако някои други космически микроорганизми попаднат в някой от обектите ни горе в космоса, които сме предвидели да връщаме на Земята? Ами ако някой от тези микроорганизми всъщност са вируси, какво правим? По принцип, навлизането в земната атмосфера би ги убило, но ако попаднат по скафандъра на някой и той си ги пребере с него, тогава може да стане лошо. Един патоген би мутирал бързо в нашите условия с катастрофални последици. Вече са създадени комитети по планетарна сигурност, които следят за хигиената при приемането на астронавтите ни обратно на Земята. Номер 6. Коронално изхвърляне на маса. Нашата звезда Слънцето изобщо не е толкова спокойна, колкото си мислите. Постоянно по новините чуваме за магнитни бури или пък слънчеви изригвания, които, благодарение на магнитното поле на Земята, се свеждат само до леко главоболие при хората. Понякога обаче тези изригвания са съпроводени от мащабни изхвърляния на плазма от короната на Слънцето, които, ако ни оцелят с достатъчно сила и гъстота, може да стане много опасно. Такива събития са в състояние да преминат през магнитното поле на Земята и да изпържат цялата ни електроника. Това отново ще стане само за секунди и ние хората дори няма да може да го видим с просто око. Светът е станал свидетел на най-мощната геомагнитна буря до момента през 1859 и цялото нещо е известно като събитието Карингтън. Тогава Земята буквално се наелектризирала и се наблюдавали полярни сияния по целия свят, включително и на Карибите. Благодарение на тях, потъмната част от земното кълбо изведнъж е станало светло и хората са си помислили, че е сутрин. Между другото, през следващите години до около 2025-та, Слънцето навлиза в нов пик и от НАСА предупреждават, че е възможно това събитие да се повтори. Ако това стане, щетите ще са за милиарди долари. И така, в средата сме. Давайте по един поощрителен палец нагоре и да продължаваме с най-интересното. Номер 5. Свръхнова. Както вече знаете, всяка една звезда си има свой собствен цикъл на живот. Когато някоя по-масивна звезда достигне до своя край, тя поражда изключително опасна експлозия с невъобразими размери, позната още като свръхнова. Това явление се случва веднъж или два пъти на всеки 100 години в нашата галактика,
като за него е характерно образуването на така наречената зона на смъртта. В зависимост от масата на избухващата звезда, всичко в радиус до 50 светлинни години от точката на избухване бива заличено. Слава богу, че Земята е на сравнително безопасно разстояние, поне за сега. В крайна сметка обаче, можем ли все пак да очакваме появата на някоя заплашителна свръхнова скоро време? Подобен сценарий е малко вероятен. Макар и в момента да е известно, че звездата Бетелгейзе в съзвездието Орион вече е навлязла в своя последна фаза и скоро можем да очакваме нейното избухване. Тя обаче се намира на цели 700 светлинни години от нас и най-много да направи приказно красиво нашето нощно небе. Номер 4. Черна дупка. Стигаме естествено и до страшилището на Вселената. Нещо толкова опасно и странно, че много хора отдават живота си, изучавайки го. Получава се, когато след избухването си, една звезда е достатъчно масивна, че ядрото й се свива и придобива свръхмаса и започва да привлича всичко останало, включително и светлината. Затова са и толкова трудни да ги засечем. На черният фон нямат виждане и те трябва да минат пред някой светъл обект, за да погълнат светлината му и ние да ги доловим. Има теория, че ако една такава мине достатъчно близо до Земята, тя ще изкриви времето и пространството и ще измуча планетата ни като спагети. След това абсолютна тъмнина и всъщност пълна неизвестност. Знаем изключително малко за тях и какво се намира в центъра им. Може да е нещо с големината на пясъчно зрънце, може да е колкото луната. Факт е обаче, че някои черни дупки са с милиони пъти по-голяма маса от нашето Слънце. Дори и в центъра на нашата галактика, Млечния път, се намира супермасивна черна дупка с името Стрелец А. Само един такъв обект има възможност да държи всички тези звезди и планети в орбита, каквато е галактиката. Но срещата ни с дори миниатюрен нейн брат би била пагубна за Земята. Наскоро учените откриха черна дупка, която е на само 1500 светлинни години от Земята. В космическите мащаби това е буквално в задния ни двор. Номер 3. Галактически канибализъм. Дали ще ни блъсне комета или пък ще ни погълне черна дупка, не е много ясно. Но пък едно нещо е 100% сигурно. И това е, че нашата галактика е на път да се сблъска с друга галактика, наречена Андромеда. Това събитие е на 100% сигурно, че ще се случи и се нарича галактически канибализъм. Едва ли има небесно тяло, което би оцеляло след такъв титаничен сблъсък? Андромеда се е насочила към нас със скорост от 400 000 км в час и след около 4 години приключваме. Спокойно, спокойно, шегувам се. Това ще стане след около 4 милиарда години. Ако до тогава Слънцето ни не е избухнало, живот и здраве ще станем свидетели на един истински галактически сблъсък. Ще можем да наблюдаваме невероятно красиви, но пък и смъртоносни гледки в нощното ни небе. Самият сблъсък ще трае около 1 милиард години преди нещата да се успокоят. Андромеда е значително по-голяма галактика и ще погълне нашия Млечен път, след като двете преди това се разкъсат взаимно. Новата галактика ще се нарича Милкомеда. До тогава обаче спокойно може да си пазарувате с отстъпка чрез промокода за OZONBG, Clash 11 и The Clasher за ArdesBG. Въвеждайки ги всеки път, помагате изключително много на канала, за което ви благодаря. Номер 2. Слънцето. Нашето Слънце също някога ще изхъби своето гориво и ще изтине. Но преди това ще направи истинско смъртоносно шоу, което ще погуби обаче Слънчевата ни система. Изчисления показват, че това ще се случи след около 7 милиарда години. Тогава жизненият цикъл на нашата звезда ще е към своя край и тя ще започне да се оголемява. Най-външните слоеве ще обхванат и Земята, като буквално ще ни разтопят на атоми. Изобщо не се притесняйте обаче, защото ние ще бъдем изпържени така или иначе около 2 милиарда години преди това.
Когато Слънцето започне да разширява обема си, климатът на Земята ще се нажежи, океаните направо ще се изпарят и цялото биоразнообразие ще остане далеч в историята. В този период Земята ще прилича на обгорено парче скала, също като Меркурий. След смъртта си, Слънцето ще се превърне в бяло джудже и вероятно единствено външните планети ще продължат да са в негова орбита. Номер 1. Магнетар. Друго потенциално космическо бедствие, което без проблем би могло да ни затрие, е магнетарът. Това е вид неутронна звезда, чието магнитно поле е изключително силно, дори в сравнение с други неутронни звезди, които вече се славят с най-силното магнитно поле в Вселената. Масата на магнетара е толкова голяма, че само една чаяна лъжичка с материал от вътрешността й би тежал 100 милиона тона. Магнетарите обикновено са с диаметър от около 20 на километра, но гравитацията им е огромна. Ако едно такова тяло мине на 1 милион километра, т.е. три пъти по-далеч от Луната, то би разкъсало Земята на парчета. Отново обаче искам да ви успокоя, защото ако един магнетар навлезе в Слънчевата система, то той ще промени орбитите на другите планети и ще ни погуби много преди изобщо да ни доближи. Отделно, магнетарът стреля рентгенови и гама лъчи, за които вече ви разказах. Общо взето е един ядосан малък обект, който пулсира и гърми на посоки. Слава богу, че няма подобни в близост. Всяко начало си има своя край. Планети, системи, дори цели галактики. Ако желаете, пишете ми долу в коментарите, кое събитие ви стресна най-много. Хаштаг бонус. Звездата Волф-Райе. Съзвездието Стрелец крие една тъмна и доста опасна тайна, която не се споменава много-много по медиите. Нейното име е WR-104 и представлява огнена спирала, в чийто център се намират две масивни звезди с температура 8 пъти по-голяма от тази на Слънцето. Казват се Волф-Райе и се въртят бързо една около друга, което си е същинска бомба с закъснител с невъобразими мащаби. Очаква се да се сблъскат помежду си в следващите няколко стотин хиляди години. WR-104 се намира на около 8000 светлинни години от нас, но мащабите на звездите са силно притеснителни и това разстояние може да се окаже малко. Но пък от друга страна, дори в точно този момент да гръмнат, ние ще имаме още 8000 години живот, защото на лъчите би им отнело точно толкова, за да ни стигнат. Ако космосът е вашата страст, то горещо ви препоръчвам да си вземете книгата «Топ мистериите на Вселената». В нея ще научите някои наистина неща. Ако видеото ви е харесало, дайте по един палец нагоре. Пък и също, ако искате да ударите едно дигитално рамо, използвайте бутона Thanks, който се намира някъдето тук долу. Абонирайте се супер бързо и лесно за канала, като натиснете кръгчето с моята снимка ето тук горе и не пропускайте една камбанка, за да ви информира когато кача нещо ново. В случай, че разполагате с още свободно време, което искате да запълните със знания и факти, веднага цъкайте на някои от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!